Здравейте! В това видео искам да ви покажа новата екстра на автопилота, която може да я наречем котва. Идеята е да стои постоянно на домашната точка и когато се отклони на повече от зададеното разстояние, сама да се връща на домашната точка. Сега ще ви покажа как се активира тази екстра, понеже по подразбиране е спряна, защото в много от случаите не е необходимо. За да я активираме, превключваме ключ C в позиция 2. Трябва да сме избрали нулева точка и превключваме два пъти ключ B. Надписа се сменя. Когато видим изписано мануал, това значи, че функцията е спряна. Когато го превключим още два пъти, виждаме на екрана да се изписва ауто, което значи, че функцията е активирана. Сега, за да работи самата функция, е необходимо лодката да се е върнала на домашна точка в автоматичен режим. За целта превключваме в автоматичен режим. Виждаме, че сега е на 12 метра от зададената домашна точка. Сега ще я върнем към домашна точка. За да я върнем е необходимо или да задържим напред джойстика, ако е избрана нулева точка, или ако е избрана друга точка, е достатъчно само за да задържим назад джойстика. Така, сега се върна на домашната точка и сега вече, когато се отклони на повече от 4 метра, аз съм и задал такова разстояние, като се отклони на повече от 4 метра, ще видим как сама ще се върне отново на нулевата точка. Така, в момента няма много силен вятър и течение и много бавно се отклонява. Може би някои ще се запитат защо минимума е 4 метра. Така съм го направил, понеже не всяка лодка, както малките катамарани, могат да се завъртят на място и да се върнат на домашната точка. Има лодки, които имат много по-голям радиус на завой, който понякога е и над 3 метра. И поради тази причина минимума, който може да се зададе, е 4 метра отклонение от домашната точка, за да не се получи при някои лодки да се въртят в кръг около точката. Мисля, че 4 метра не е голямо разстояние. Сега видяхме как един път се върна до домашната точка, сега пак се отклони, пак се връща. Разстоянието може да бъде настроено от 4 до 10 метра, при което, като се отдалечи от домашната точка, сама да се връща. Но трябва да се има предвид, когато е активна тази функция, че домашната точка трябва да е запазена на достатъчно голямо разстояние от брега или някакви други препятствия, за да не се получи така, че когато се отклони и тръгне да се връща, да се удари лодката в нещо. Ако искаме домашната ни точка да е близо до брега, е по-добре тази функция да е спряна. Сега вече няколко пъти виждаме как като се отклони лодката и се завърта и се връща на домашната точка. Тук ще изчакам още един път. Надявам се, че тази екстра ще бъде полезна на много хора. Благодаря ви за отделеното време.